това сграда, не знам какво е. Ето го мястото. Тук много гадна кал има. Ето. Извинявам се, ако има вятър. Ще изрязвам частите с вятъра. И това е обръщалото. Днеска ще снимам трамвай 22 обръщалото. Отдолу чувате ли го, не знам. Би трябва да го чувате. Отдолу трамвая минава. Тук е било планирано да има връзка с трамвай, това метро и автобус, нали, автостанция изток. И затова е по-необикновено това обръщало. Тук някакви стълби. Ако ще ходите, внимавате доста, защото все пак си е края на града и има доста места, от които може да паднете. Мисля, не е баш в края на града, да, но тук се образувало някакво езерце. По-точно локва, мирише, да не казвам. Но обикновено място. В смисъл, необикновено, искам да кажа. По принцип не се вижда такива неща всеки ден. Извинявам се, че снимам надолу, просто не съм свикнал, нали, отдавна не съм снимал. Някой си е пуснал музичка, няма проблеми. То тук преди имаше, където може да се вижда трамвая, обаче нещо са ги заобградили. Има и ограда на всичко отгоре тук. Е, това не знам какво е там. Вървим си, ходим си. Не знам дали ще влизам вътре, защото нямам фенерче пък. Ето тук е входа, откъдето може да се влезе. Не съм сигурен дали и това са го махнали, а не може откъде да се влиза. Ще видим. Но да. Тук тръби. Някой си прави някакви пончета, да, там може да се влиза. А, не може. Има ограда. Едва се вижда. Но там може. Мисля да отида. Там мога да вляза, обаче или не. Не мога, има. Мога. Вътре нищо няма да се види, но няма и много какво има. Общо взето релси. И да. Сега чакам един трамвай да мине.
да видите как минава. Скоро трябва да мине. Аре, видях го отгоре, бе. Да, просто чакаме. Общо взето е това. Едната е по-тъмно. Ще осветля. Не. Вижда ли се? Да, вижда се. Това представлява. И чакаме трамвая. Да е яко, ако тук бъде спирката и да се поддържа. Обаче, за жалост, спирката е горе навънка. Оп, идва трамвай. И там почиват ватманите. Тия зловещи звуци. Това е видеото, аз ще тичам да го хвана. Айде. Ще застана там, едва ли го виждате. Тръгна. И да. Айде, чао.